How much blood you had made, so much see, blood coming. now I am pressing my chest towards the колкото кръв е необходима, толкова кръв ще влезе в free. но тя не е добра за всеки. Тази есена не може да се практикува от всички. Той не трябва. А не другата на главата не може. Всички, а тази могат всички да я практикуват. Кога се задържат така, коя стане е следващия въпрос. Само бъдете някаква тишина, така. What you can. Отговор без насилие, т.е. тресани се съдържат така, но без насилие. Колкото можете. Water you eat and eat and you drink. Водата я яжте, а храната я пиете. You must taste one by one drop how wonderful smell of the mountain. И като пиете капка по капка ще усетите прекрасният мирис на планината. Drink the water, you must eat the water. Така че когато пиете вода я яжте. And the solid food, А салатата, зеленчуците, вие трябва да ги направите на сок устата. so eating you drink and drinking you eat. Така че, когато пиете яжте, когато ядете пиете. 32 teeth are available. One tongue is available. Имате 32 зъба. Don't quickly eat. Не яжте бързо. When you eat quickly, you get the taste. Когато ядете бързо, сега получавате един миг. According to the God gave your body 2 eyes, 2 times teeth, 2 ears, 2 times hair. Hip had 100 times finger. Tongue is a one little speak. All power speaking before all. Това казва, имате две очи, да виждате добре, две очи да чувате добре, много способни да мислите добре, но имате един език и в него не трябва да говорите много защото с много говорене и разходвате цялата си сила и енергия. 1 hour you must make the moon, no speaking. Един час на ден трябва да правите мауна, т.е. мълчание, да не говорите. And sleeping time had right knee left. А по време преди сън, ръката на ръката наляво, главата надясно, гърското упражнение. Later Satsang Vyayam karte. This exercise don't forget. Не забравяйте това упражнение. Had right knee left. Главата надясно, коленете наляво. 100 times you move this. 100 пъти като го направите, Immediately it is coming. веднага ще заспите. Morning drink 2 liters water. Сутринта пийте литър вода. Make this exercise 200 times. Направете това упражнение 100 пъти. All your constipation, all illness can be fixed. И всичките запека и всички други болести ще бъдат почистени. You must read the books and very thoroughly, then understand. И трябва да прочетете книгата много внимателно, да разберете всичко. Това е кралско упражнение. Другите са на цариците. Пъпа на всеки човек не е на правилното място. This you make, your navel
become a center. И когато правите това упражнение, вашия път ще се развива, ще бъде верното точно. И ще имате много сила. The elephant moving the ear. Слонът движи ушите си. See my ear. Вижте моите уши. Moving the ear. Everything like this.